Здравейте! Тази вечер ще ви покажа... Подявайте, що се дах, че е вечер. Сега ще ви покажа новата игра, която съвсем наскоро получих, т.е. днес. Star Wars Rebellion, която чакам от много дълго време. Аз съм огромен фен на Star Wars и всички стратегии, свързани с тази вселена, както и много от другите игри. Но специално стратегиите винаги са как да кажа, привличали, като Rebellion, едноименната стратегия, доста вече стара игричка, мисля, че от 90 и коя да е, може би 6-та и 7-ма, не съм сигурен. Винаги ми е била една от любимите игри, като в последствие много харесах и Empire at War. Затова с огромно търпение чаках тази игра и ето днес е пред мен. Сега ще отворим да видим какво съм получил. Опа! Така. От самото начало да погледнем нещата. Fantasy Flight. Така че може да очакваме наистина много качествени компоненти. Страхотен арт, както винаги. Така изглежда отстрани. Такъв фейдър. Кутията е огромна. Така, това е на гърба на кутията. За деца до... т.е. за хора до деца до 14 години. Те не го изказах изобщо добре. Както и да е. За от 2 до 4, от 3 до 4 часа. Предполагам, че е доста повече в интерес на истината, поне в началото. Над 150 миниатюри. Нямам търпение. И... да отворим да видим как стоят нещата. Какво получаваме? Оставям го на страна. Да сведа малко камерата. Каталог. С игрите на Fantasy Flight. Още една Star Wars игра. XCOM. Arkham Horror. Каталог. Правила. Това е референции. Много качествена хартия. Добре разпечатани. Фонта е хубав. Бекграунда е хубав. Чете се лесно. Това са правилата. Обяснени доста работи, които аз все още не знам, така че каквото и да ви покажа днес няма да е в контекст, защото не съм чел правилата. Карти за игра, т.е. не карта, искам да кажа, ами шит за игра на съответно двамата противника. Империята, бунтовниците. Токени, доста токени. Не са известни хора от Star Wars вселената. Грикс Мейдин е генерал от бунтовниците, който преди е служил на империята. Но в една от мисиите на TIE Fighter, ако не се лъжа, той дезертира и се присъединява към бунтовниците. Люк, Чуи, It's a trap. Адмирал Екбар, Уедж, Оби-Лан, Додона, Мон Мотма, принцеса Лея, Рейкън, Хансо, Ландо, Пиет, Озел, Таж, Дарт Вейдър, Моф Таркин, Императора. Това между другото е Сунцир Фел е героя, с който ти играеш в TIE Fighter, ако не се лъжа. Само да ви покажа снимката му, извинявайте, ето го тук. Ако греша, моля поправете ме долу в коментарите, ако изобщо не коментира на тия видеа. Боба Фет, Вирс и така нататък. Една серия токени. Сега, по-интересното идва. И то е... така. Това е картата. Доста е, как да кажа, впечатляваща. Корусант.
Дегова, Беспин, Hot, Genesis, Bottle и така нататък. Какво следва? Карти. Не знам какво трябва да правя, така че предполагам, тази си говори за сама себе си. Дефанзивна формация. Предполагам, че с нея се биеш. Може би батъл карти. Не съм чел правила, така че не мога да ви кажа какво са, но карти, знаете, повечето бордови игри имат страшно много карти, които са за ивенти, за нанасяне на противника и така нататък. Бойни зарове. Найс. Добре, иконките са интересни. Сега, най-важното според мен е обаче това. Само да. Миниатюрите. И ви казвам, че просто от сега съм впечатлен. Гледате моите видеа, знаете, че вече съм го разпаковал един път, така че няма да е много изненадващо, но Звезда на смъртта, незавършена Звезда на смъртта. I love you too. How much do you love me? As much as Han Solo's dick. What? Fuck you. I was in an awkward position. След този retardation. Още една, не знам, що ме за 3. Superstar Destroyer 1. Superstar Destroyer 2. Star Destroyer. Може би днес не го видяхте добре. Тук. Звезда на смъртта. Само че това тук може би трябва да се влиза малко по-добре, ама нямам идея. Дали е така или не е така. В интересни сега трябва да влиза така. Окей. По-малка Звезда на смъртта. Защото ако не върви първия път, трябва да го построим отново, да пробваме да се провалим. Stormtrooper! Stormtrooper. TIE Fighter. Какво още имаме от страна? Да. AT-AT. И какво още да транспортер имат някакъв те. Но име за някакъв от клонираните войни транспортер, между другото. Имаха ли нещо друго? Мисля, че нямах. Не, май само това. Бунтовниците естествено притежават няколко Йонкяна. Един MC-30 Mon Calamari Cruiser. Може би всъщност няколко, не един. Мисля, че поне 3. Да, ето го. Една Corellian корвета. Да. Един или няколко по-скоро, не знам, що се казвам, че са един. Генератори за щит. Предполагам, че пази против планетарно бомбардиране. X-Wing, Y-Wing. И естествено наземна войска под формата на войник и Landspeeder. Таги. Ето го войника и ето го Landspeeder. Хайде да е. Фокус. Тъй. А също така имат един транспортер, който сте виждали от филмите. Ето го.
И стойки, предполагам, за звездите на смъртта. Да, вероятно да. Найс. Със сигурност не са за тия кораби. Те нямат изобщо такива. Се опитам да сглобя още един отвратителен Star Destroyer, ама тия са, не казвам ви, просто създадени от... стига бе. Законите на Мърфи, дами и господа, законите на Мърфи просто. Я да правим този би трябвало да ме озори. Стига бе! Нещо не е наред. Чакай сега. Поне като съм почнал. Колко Star Destroyer има тия хора, бе? Тия са сравнително лесни в момента. Не знам, преди малко много ме озорих, да ви кажа. Сгубили сме поне 3 за момента, тече. Could be worse. Само, че това предполагам, че са стойки за звездите на смъртта и съответно забавно. Той са всичките са надгражданията на Star Destroyer-ите. Хайдете. Че не са правени. Трябваше да ги направят един масивен блок пластмаса. Защо? Това сглобяване просто е толкова излишно. За мен е това нещо. Само човек си чупи пръстите по този начин. Мисля, че това успях да го сглобя. Ужас. Така. Това нещо определено ще се озори обаче. Да го пробваме тук. Тази май се получи по-добре тук, отколкото на някъде другаде. Смятай. И последния. Ужас. Доста... Помня, имам флашбакове, когато се опитвах да изрежа корабите от Twilight Imperium. Jesus Christ. Стана, да. Ама си беше трудничко. Добре. Така, установявам, че ребелите имат само 3 каламари крузера. Това направо е безобразие. И една дозина Star Destroyer. Всъщност имат... Империята има 2 супер Star Destroyer и 8 Star Destroyer. Просто така да ви кажа. Сега предполагам, че те нямат обаче корвети, нали? Докато Ребелиан има с една, две по-малки флот. По-малко като бойна сила флота, но предполагам имат някакви бонуси. Да, виждам 4 корвети и това е май. 7 кораба още на кръст имат тия хора. Не ги сам. И 4 транспортера гледам така. Това е играта. Съветваме да си я купите. Няма да съжалявате. Поне аз се надявам, че няма да съжалявам. Лека и приятна ви желая.